Здравейте, приятели! Closer, инсектицидът на Corteva AgriScience, ще ви помогне в борбата с белокрилката и въшките в специалните култури. Повече за действието му в интервюто на Валентин Реджев. Още от семинара за фермери в Сливен. Talendo Extra и Zorvec Vinabel. Отлична защита от мани в лузята. Изгодна оферта на Bayer Crop Science при закупуването на Pacifica Expert и пакетът Hussar Class и Soligor. Ангел Косев от техническата среща с земеделци в Ямбол. Иновации от Агредо ЕООД, представени от Димитър Петков. Агрополихим АД с визия за бъдещото развитие на сектора. Георги Борисов. И за край на предаването. Чудотворният извор при храма Живоносен източник, Истанбул. Благодарим ви, че сте с нас в следващия половин час. Не на последно място, уважаеми колеги, в нашата листа и разполагаме и с инсектицири, които са наистина от висок клас. Няма как да не отбележа инсектицидите, че като цяло нашата група инсектициди са отново с кратък карантинен период и съответно действието им е с така много широк спектър. Един от основните водещи инсектициди, който е в нашото портфолио, това е Closer. Уважаеми колеги, това е изключително продукт, който е насочен за борба срещу смучещи неприятели. Вие знаете във вашата практика, че смучещи неприятели са вектори на зараза. Те са преносители на вирусните заболявания, така че ние още в ранни етапи, било то в зеленчуци, било то в овощни, ние трябва да се справим и да води усилена борба срещу тези неприятели. А Closer, уважаеми колеги, е един от отличаващите се продукти на пазара в нашото портфолио с изключително мощно действие срещу смучещи, както трипсови, цикади, лисни въшки, белокрилка. Това са едни много важни неприятели. Тук имаме много широка регистрация, както в зеленчуци, така в овощни култури. И не на последно място слагам се регистрацията и в лузя срещу лозовата щитовка, който е един изключително така сериозен неприятел и лозарите така вече се довериха смело на този продукт. Здравейте! Днес 27 февруари 2024 година. Ние от фирма Corteva се събрахме заедно с земеделски производители, така обобщаваме със специални култури, т.е. лозя, овощни и зеленчуци от района на Сливен, Ямбол и Бургас. Идеята беше в навечерието на сезона ние от фирма Corteva да представим портфолиото ни за този сезон. Портфолиото на фирма Corteva в специални култури от година на година все повече започна да се редуцира и това е следствие на всички тези рестрикции, които се налагат от Европейския съюз. Но въпреки всичко, ние в сегментите лузя, овощни и зеленчуци имаме топ продукти, които днес така разясних на колегите земеделски производители, какви са спецификите, тънките моменти на приложение и дози за съответното приложение. Започвам с лузята. Най-напред лозарството е един отрасъл, който все повече трудности намира в земеделието, но въпреки всичко ние имаме една утвърдена комбинация, бих нарекал топ комбинация за борба с обикновената и мрачна стамана. Визирам двата продукта Talendo Extra като утвърден лидер за борба с мрачна стамана, доза 25 мл. Кое е уникалното при него и спецификата, това е много доброто системно и газово действие, благодарение на съставката Прокиназид, която има така силно изразено газово действие. И позиционирането на този продукт ние го правим в фаза малко преди да затвори чепката, за да не може да навлезе дълбочина газовите пари в дълбочина на грозда. Негов партньор, разбира се, за обикновената мана, това е Zorvec Vinabel. Това е нов клас, ново активно вещество с пълно системно действие. Комбинация заедно с Зоксамид. Това е един от утвърдените лидери вече трета година, който доказа в критични моменти, че се справя безупречно и много добре и успешно за борба с обикновените мани. Най-голото позициониране е, тъй като уязвимата част на лозите за обикновена мана е в ранните предсъвтежни пръскания. Разбира се, първото и важно пръскане го препоръчваме
в едно предсъвтежно пръскане, за да направим защита на ресата. Ако това нещо ние не го спазим, рискуваме да компрометираме реколтата. Позиционирането, разбира се, е както в предсъвтежно, така и едно следсъвтежно пръскане в доза 50 мл на декар. Неговото предимство, уважаеми колеги, е с новото активно вещество, изключваме всяка вид резистентност. До 20 минути след третирането има сигурност от отмиване от дъжд. Съответно и прекрасно защитава новият прераз. Тази комбинация, разбира се, е утвърдена и аз мисля, че всеки един от лозарите, наши клиенти, земеделски производители, са опитали и са видяли нейният ефект от приложението на тази комбинация. Здравейте, Ангел Кос се казвам, представител съм на Байер за региона на Ямбол и Сливен. Днес в Ямбол се провери нашата традиционна среща за растителна защита, като пред голям брой фермери представяхме нашите най-нови иновации и промоции за 2024 година. Най-силно впечатление направи на фермерите е нашата промоция на Pacifica Expert, тъй като при закупуването на 10 кг Pacifica Expert, на всеки 10 кг те ще получават по 1 кг безплатно. Другия пакет, който се отличи с голям интерес от тях, е пакетът Husar Class Solygor, тъй като Husar Class е нов хербицид с нов механизъм на действие, изключително добър контрол на райграс, дифовес и всички широколисни плевели, заедно с комбинация от Solygor, който защитава пшеницата от всички болести в този период. Икономически много добра оферта за 2024 година. В момента житните посеви са в много добро състояние, в фаза братени са и повечето от тях имат по 2 и 3 братя, като моята оценка е, че посевите са по-добри от миналата година, имат много висок потенциал за добив, така че съветвам земеделците максимално да опазят тези посеви от болести и плевели, за да могат да получат и максимален добив в края на годината. При все по-убедителното си представяне на Агра, Агредо ЕООД отчете засилен интерес към биостимулаторите и семената, които предлага на българските фермери. Земеделците добре познават ползите от приложението на продуктите и професионалните съвети, които получават от фирмата. Новостите научаваме на впечатляващия щанд, който много земеделци посетиха в дните на Агра. Новото в компанията през 2024 година започна през 2023 година, май месец, когато Агредо стана част от голямото семейство на Самка Груп и стана част от един от най-важните и европейски световни лидери на пазара на биостимулаторите Даймса. Това всъщност в момента, което виждаме, е новото лице на Агредо в България. Би казал вече мултинационално лице, защото е част от една голяма група компании, които се занимават с това да представят на световните земеделски пазари, на всички производители на земеделска продукция в цял свят, най-новите тенденции в отглеждането на както на полски култури, така и на трайни насъждения, така и на зеленчуци. Започваме от тази година активно да работим с още една испанска компания, която също е от Самка Груп. Това е Фургаса. Няма с какво да сравня продуктите, които Фургаса в момента представят на пазара в България. Няма с какво да ги сравня и на пазара в Европа, защото това са уникални торове за основното реме, които притежават в своята формула изключително висок процент лионардит. И това не са просто органоминерални торове, а това са торове от съвсем ново поколение, леонардитни торове, обогатени с фосфор, азот и калий. Всъщност двамата представители, които са в момента на нашия щанд, ще дадат повече информация за портфолиото и за технологията, която използва Фургаса, за да произведе тези уникални начини на хранене на растения. Добро утро! Това е презентация на Фургаса. Фургаса е компания на Самка Агро. Самка Агро е испанска група. Имаме различни видове мини. Разполагаме с много суровини – хумати. Те са добра суровина за повишаване на почвеното плодородие. Фургаса има нов завод.
Произвеждаме комплексни торове с хомати, които дават добри агрономически резултати. Първият растителен тор е Forgatec стандарт. Forgatec са МПК торове. МПК с 10% хуминови киселини в техния състав. Как постигаме това? Слагаме 42% хомати в МПК-тата, за да храним растенията и да регенерираме почвата, повишавайки задържането на вода и хранителни вещества, като същевременно увеличаваме кореновата система и дължината на корените на растението. Тук можем да покажем на клиентите ни как с 1 грам хуминова киселина можем да повишим задържането на вода и да подобрим структурата на почвата, за да имаме по-добра екосистема за растенията и микроорганизмите в почвата. Здравейте, казвам се Георги Борисов и съм търговският директор на Агрополихим Девня и като такъв бих желал да кажа няколко думи къде Агрополихим вижда развитието и прогреса на компанията в следващите няколко години, как ние се ориентираме към развитието на земеделието в региона, както и в Европа, какви стъпки правим, като при всички положения това ние оценяваме и като нашата визия за устойчиво земеделие в сектора, което наскоро представихме и на един от най-големите ивенти в България. Нашата визия за устойчиво земеделие при всички положения започва с няколко неща. Това от една страна е прецизно земеделие, което нашите земеделски производители трябва да практикуват в комбинация с естествено екологичното, което Европейския съюз поставя на топ ниво в момента, като в своите приоритети. Нека да започнем с прецизното земеделие. Агрополихим започна в собствената си фосфорна програма и в фосфорната си линия изцяло нова идея, насочена към прецизно земеделие. Агрополихим е известен в цял свят с производството си на един от основните си продукти, тройния суперфосфат, така нареченото ТСП, което беше единствения продукт в нашата продуктова гама до съвсем скоро в фосфорното ни производство. От няколко години след една от поредните инвестиции, която направихме, успяхме да увеличим продуктовата гама в фосфорната част до 11 продукта. 11 продукта, включващи чисто фосфорни продукти, азотно-фосфорни продукти и различни видове МПК. Това позволява на Агрополихим да бъде достатъчно гъвкав и да има възможност да предложи на всичките земеделски производители формулацията на съответния продукт, който те имат нужда. Това за нас отвори страшно много пазари, като Румъния, като Украйна, където ни позволява да се адаптираме към нуждите на съответния пазар и всеки един земеделски производител да достави съответните макро и микроелементи на културите и на почвите, които съответния производител има нужда. В момента продуктовата гама е от 11 продукта, 11 продукта, които могат да нараснат до 20, в зависимост от съответните микроелементи, които можем или съответния земеделски производител искаме ние да добавим. На азотната линия иновациите и прогреса ни, визията ни е още по-голяма, още по-мащабна. Започнахме с един невероятен проект, който имахме за създаване на обект за съхранение на амоняк, нашия склад за амоняк, който стартирахме с един такъв, с обем 10 до 11 000 тона. В началото на тази година в експлоатация влезе втори такъв, който ни позволи да нарасне нашата възможност за съхранение до 23 000 тона. Благодарение на това, ние сме абсолютният лидер в цяла Югоизточна Европа за доставки и вход на амоняк, както за нас, така и за доставка на нашите партньори, конкуренти и всички в бизнеса, които имат нужда от суровината. Какво носи това като конкурентно предимство на Агрополихим? Всички знаете какви много сериозни проблеми имаше, едно с доставката и второ с цените на основната суровина за азотните продукти, а именно природния газ. Продължават флуктуациите на пазара, продължават новите регулации, които Европейския съюз налага на европейските производители, най-вече свързани с въглеродните емисии, които съответното производство изхвърля в атмосферата. В момента всеки европейски производител, който произвежда амоняк с природен газ, се нуждае от закупуване на някакъв процент от собствените си въглеродни емисии, които изхвърля в атмосферата, от международния, т.е. европейския механизъм за покупка на въглеродни емисии. Това оскъпява ужасно много с цялото производство на азотната им линия, като всеки вносител на амоняк към настоящия момент не заплаща
този допълнителен налог. Това нещо обаче следва да се промени и това нещо ще се промени много рязко от 2026 година. Европейския съюз, също като лидер в желанието за опазване на околната среда, започва да въвежда нов механизъм за преразпределение на квотите за въглероден диоксид. По този начин Европейския съюз смята да налага допълнителен налог както на местните производители на амоняк, така и на всеки, който внася амоняк. Но най-важното, не само на вносителите и производителите на амоняк, а на всякакъв вид торове, които влизат на територията на Европейския съюз. Тоест, всеки един вносител и или производител на азотни и комбинирани торове ще трябва да плати въглеродния отпечатък на този продукт, който е изхвърлен в атмосферата. Това е категорична промяна на това, което ще се случи на европейския пазар. Това безусловно ще оскъпи всякакъв вид вносни торове, както и торове, произведени в Европейския съюз, със съответния въглероден отпечатък, който същия този продукт има в атмосферата. Европейския съюз заедно с Съединените американски щати реши да стимулира компании, производители, които улавят въглеродния диоксид при производството на съответните торове. Това в момента в Европейския съюз има наименованието син амоняк. Този син амоняк всъщност е съвсем обикновен амоняк, на когото са уловени въглеродните емисии, съответно въглеродния диоксид, който се изхвърля в атмосферата. По какъв начин се случва това? Това се случва най-вече с съхранение на въглеродния диоксид в подземни хранилища, като в момента в света са минимум между 15 и 20 чисто нови проекта за производство на син амоняк със съответните субсидии от страните, в най-категоричния случай Съединените американски щати. Какво се получава? Всички тези производители ще улавят до 90-95% от въглеродните си емисии и по този начин ще правят амоняк, който не изхвърля вредни емисии в атмосферата. Това нещо ще може да има възможност да се вкарва в Европейския съюз без допълнителен налог. Агрополихим вече, за всички е известно, направи първата стъпка в цяла Европа. Категорично в тази посока, защото през юни месец тази година вкарахме първото цяло карго син амоняк в цяла Европа, заедно с нашите приятели и партньори от саудитско-арабската компания Маден. Ние вкарахме 25 000 тона син амоняк, от който успяхме да произведем 40 000 тона син амониев нитрат. 40 000 тона син амониев нитрат, първа партида такъв на територията на Европейския съюз. Първа такава. В момента за нас това беше стъпката, която ние искаме да покажем, че сме отговорни относно атмосферата, относно зеления преход на Европейския съюз. Но истински това нещо следва да бъде наложено от 2026. Затова Агрополихим вече започна преговори за договори от 2026-2027 за доставка на такъв син амоняк, който да можем ние да сме конкурентно способни като Агрополихим, да можем да го доставяме на територията на целия Европейски съюз, бидейки този хъб с нашия терминал за амоняк и по този начин да имаме възможност да избегнем заплащането на този допълнителен СИБАМ налог, който ще оскъпи страшно много всички други вносни стоки или стоки, произведени на територията на Европейския съюз. Това категорично ще им даде конкурентно предимство спрямо всички други производители и вносители на пазара и по този начин ще можем ние да защитим лидерската си позиция както в България, така и в региона и по този начин да гарантираме и по-устойчиво развитие на нашите земеделски производители, които ще купуват съответните стоки, произведени от нас, благодарение на това, че ще успеем една голяма част от този, да го наречем налог върху амоняка, да бъде избегнато благодарение на тези договори, които ние смятаме да сключим за доставка на син амоняк. Нека всички да бъдем наясно. Този преход ще засегне всички. Този преход вече от 2024 е активен за морския и транспорт, който за всеки един тон, който изразходва по време на съответния път, който извървява, ще плаща до 40% налог
върху въглеродните емисии, които ще изхвърля във въздуха. Това ще оскъпи абсолютно всички продукти, не само земеделските продукти, а всички, които влизат на територията на Европейския съюз, като тези 40% ще нарастват през годините до достигане на абсолютни 100% заплащане на въглеродния отпечатък, който и морският транспорт ще причинява на съответните, като вредител на атмосферата. В тази връзка всички ние трябва да бъдем готови за този зелен преход на Европейския съюз. Както като крайни потребители, така и в нашия бизнес в агросектора, както като производители, защото това ще се отрази на нашето абсолютна конкурентна способност в Европейския съюз и извън него, но при всички положения трябва да сме готови по какъв начин всички заедно ще борим от една страна климатичните проблеми в комбинация, в невъзможната комбинация с конкурентоспособността на цялата индустрия. Това е жизненно важно за оцеляването на европейския производител, било то европейски вносител, било то европейски производител на торове или европейски зърнен производител, защото когато купуваш стока, която е допълнително обложена с какъвто и да е налог, ти естествено произвеждаш последващия продукт по същия начин. Това няма как да не се отрази и на крайните продукти. Това, което е нашата идея, е всички тези средства, които са събирани от съответните налози, допълнително плащани, без значение дали е върху крайен продукт, дали е върху гориво, дали е върху амоняк, да действаме на ниво Европейски съюз, те да бъдат реинвестирани обратно във всички бизнеси, за да могат всички бизнеси, от вносители, през производители до земеделски производители, да останат конкурентно способни, както на ниво Европейски съюз, така и на ниво световен пазар. Защото това ще бъде следващото предизвикателство, пред което ще бъдем представени. Заедно с група миряни пристигаме в Цариград за празника на един от най-светите храмове – Живоносен източник. Нека ви разкажа историята му, така както е запазена в летописите на нашата свята църква. През 5 век на това място, което е било извън крепостта, срещу златните врати, имало гора от кипариси. Знаело се, че тук някъде има извор, прославен с чудеса, но мястото му вече било забравено. И така, през един от дните на 450 година, войник от царската казарма на име Лъв Макел случайно попаднал в тази горичка и видял да стене сляп човек. Тук наблизо има извор, казал той. Потърси го и ми дай да пия. Лъв навлязал навътре след гъстите храсти, залутал се и изведнъж чул глас: идеш от небесата. Водата е близо до тебе. Пий от нея и дай на страдалеца. Войникът се промъкнал все по-навътре и открил извора. Тогава пак чул същия глас: ти ще станеш цар благодетел. Покажи още сега състрадание и милост. Вземи в ръцете си вода и дай на човека да пие. Вземи от тинята и намажи очите му. Не след дълго ще узнаеш коя съм аз, която ти говоря. И с моя помощ ще издигнеш на това място храм. Които идват тук и с вяра се обърнат към мене, ще получат изпълнение на просбите си и изцеление на болестите си. Развълнуван от чутото, Лъв взел вода и кълчица, напоил стареца и намазал очите му. Слепият бързо се съвзел, прогледнал и се запътил към града, славейки чудотейната Божия майка. Не след дълго простия войник Лъв Макел станал император Лъв Първи Тракиец и издигнал при извора храм в чест на Света Богородица, живоприемни източник. Болни от всякакви болести пристигали тук от всички краища, народности и изповедания, пиели и се обливали с вода от извора, получавали изцеление и благодаряли на благословената измежу жените, Света Дева Мария, която дарила верните с извора. 100 години по-късно царувал император Юстиниан Велики, който изповядвал православната вяра. Години наред той боледувал и вече смятал, че е обречен на смърт. Тогава една нощ чул глас: не можеш да оздравееш, ако не пиеш от моя извор.
Юстиниан Велики бил отчаян, защото не знал кой е извора. Тогава Света Богородица му се явила през деня и му казала: «Стани, царю, иди на моя извор, пий вода от него и ще оздравееш». Болният изпълнил волята й, пил вода и скоро оздравял. Благодарният император издигнал нов, великолепен храм, при който бил създаден и многолюден манастир. След падането на Константинопол, знаменития храм Живоносен източник бил разрушен. Но християните не забравили извора. Чудесата продължили. Ето едно от тях. Мъж от Тесалия силно желал да посети Живоносния източник, но пътувайки по море към Константинопол, заболял тежко. Като видял, че идва краят му, пожелал да не го погребват, а да го занесат на извора. Там станало чудо. Мъртвецът оживял и приел иночески чин, като в благочестие прекарал последните дни от живота си. Погребали го на входа на храма и написали стихове за прослава на чудото, станало с него. Нямат брой чудотворните изцеления, станали при Живоносния източник, които се случили с царе, патриарси и обикновени хора. Знае се, че благотворната сила на извора действа и днес върху православни, католици, арменци, мюсулмани. «Нека ти бъде според вярата», казва Господ Исус Христос на тези, които са просили от Него изцеление. «Нека ни бъде според вярата».